Широко разпространено е мнението, че Библията е митология и противоречи на здравия разум и науката. Дали Библията е само за необразовани и наивни хора, които нямат критично мислене и си обясняват всичко с Бог? Или провокира нестандартно мислене, свободно от човешки рамки и модели? Ще решите вие. Какво казват учените за вярата си в Бог? Един от най-великите учени, Исак Нютон, е бил даден изследовател на Библията и малко хора знаят, че той е написал повече статии за Библията и вярата, отколкото за науката. Негови са думите: намирам повече сигурни белези за автентичност в Библията, отколкото в която и да е друга светска история на човечеството. Професора по астрономия в университета Кембридж, сър Фред Хол, казва: вероятността за спонтанно образуване на живот от нежива материя е 1 към число с 40 000 нули след него. Това е достатъчно голямо, за да погребе Дарвин и цялата теория на еволюцията. Не е имал първична супа нито на тази планета, нито на която и да било друго. И ако началото на живота не е било случайно, то следователно трябва да е продукт на целенасочен интелект. Ако приемем, че е така, то каква е целта ни на тая земя? Напиши един коментар и остани до край, за да получиш подарък. Все още се смята, че през средните векове хората са вярвали, че Земята е плоска. Въпреки че е имало и такива, които са предложили модел на плоска Земя, техните възгледи въобще не са били приети от по-широк кръг. Митът за плоската Земя през средновековието набира скорост през 19 век, подхранван от неточни исторически сведения, според Уикипедия. Според Google AI това е историческа неточност, тъй като сферичността на Земята е била известна и приета от учените още от древни времена. В Библията е записано, че Земята е кръгла и че тя свободно се движи в космоса. Виж два стиха в описанието, които потвърждават това. Именно писанията са вдъхновили Христофор Колумб да плава по света и да открива нови земи. В дневника си той е записал: няма съмнение, че вдъхновението беше от Святия Дух, защото той ме утеши с лъчи на чудно просветление от светите писания. Много велики учени и изследователи са изразили вярата си в Бог. Някои от тях са Алберт Айнщайн, Галилео Галилей, Николай Коперник, Луи Пастьор и много други. За тях можем да прочетем повече в тази книжка. 50 Нобелови лауреати и други велики учени за вярата си в Бог. Пиши ми един имейл на info@3minbible.org и ще изпратя книгата в електронен вариант. След като има толкова много научни доказателства за автентичността на Библията, защо има толкова много тайнственост и предразсъдъци около тази уникална книга? Напиши, ако имаш обяснение. А между другото, абонирай се, за да не изпуснеш нещо, и сподели това, което те вдъхновява. Също може да ни пишете на страницата ни в Instagram, линк за нея в описанието.